Здравейте, драги приятели! Правя този клип с целта да ви помогна да се здобиете съзнанието за усвояването на 3 техники, които аз използвам в личен план и в терапевтичен план с моите клиенти. Тези техники подпомагат за намаляването на тревожността и стреса от ежедневието. Първата техника е за дълбокото дишане. Дишането само по себе се активира парасимпатиковата нервна система и подпомага също така за чувството на спокойствие, релакс и покой. Когато сме тревожни обаче, активираме повече симпатиковата нервна система и човек се намира в режимът бий се или бягай, който режим всъщност е асоцииран с тревожността, ако се задържи за много по-дълго време. Това, което аз искам да препоръчам е техниката квадратно дишане, която се използва от спецчасти и хора, които са в много по-отговорна роля в работата си и имат много повече напрежение в живота си. Тази техника е много проста, като вдишването е за 4 секунди, задържането на въздуха отново е за 4 секунди, издишването отново е за 4 секунди и отново задържаме за 4 секунди. Като това може да се прави 5-6 минути или дори и 20, ако човек има много по-дълготрайна тревожност. Аз лично я прилагам за 5 минути в ежедневието си и ми помага да редуцирам напрежението, което съм насъбрал или съм натрупал през деня. Също така може и да си направите ваша си техника за вдишване и издишване, като е много важно за принципа, за да бъде ефективен, е важно самото издишване да бъде по-дълго, отколкото вдишването. Като може да вдишвате 4 секунди и да издишвате 6 секунди. Втората техника, която аз препоръчвам, е mindfulness и така наречената медитация. Много важно е, когато правим медитация, ние да сме седнали с изправен гръб и да се опитаме да се потопим в тялото си. Как става това? При mindfulness може да си намерите някакъв предмет, на който да медитирате. Това може да е някой свещ и да се насочите вниманието и максимално дълго да задържите вниманието, докато също така във вас се активира наблюдателя, който усеща в тялото какво се случва, наблюдава процесите, чувствата, енергията, звуците дори, какво става в мен. Тоест, когато аз правя тая техника, винаги насочвам вниманието си в посочно. Едното внимание, външното е към предмета и вътрешното внимание, какво се случва, какво се поражда в мен. Дали имам напрежение, къде е напрежението, къде трябва да го освободя, но без да го осъждам и без да му давам етикети спрямо това, дали се чувствам раздразнен, дали съм гневен, а сега усещам гнева си. По-скоро се опитвам максимално много да чувствам, без да определям това, което е там. Това е много мощна техника, която насърчава емоционалната интелигентност, също така и подпомага за релаксацията и за откъсването от ежедневието. И третата техника, това е спорта. Спортът е много важен за изгарянето на стресовите хормони в тялото, конкретно адреналина, който се насъбира при стрес. Много хора също така се оплакват от безсъние и то се дължи на повишение адреналин през деня. И спортът е много ефективен за справянето с това, като аз препоръчвам на клиентите си да спортуват поне по 30 минути на ден и това може да са дълги разходки, може да са изкачване на някакви преходи и може да е в духът на състезание, на футбол, на баскетбол, на тенис. Въпросът е самият човек да го харесва да го прави и
да бъде постоянен, като аз препоръчвам поне 3 пъти в седмицата, за да има този ефект спорта върху тялото, понеже хората, които са много по-дълго тревожни, имат много повече от тези стресови хормони, които бавно се свалят, но с постоянство могат да се изчерпят. Ще се радвам също така, ако имате някакви въпроси, да коментирате, да ме потърсите за някакъв съвет. И искам да ви благодаря, че слушахте и отделихте време за това видео. Благодаря ви и довиждане!